Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? В днешното видео ще ви покажа един много як смарт пръстен. И не ми плащат за реклама, ами просто много ме изкефи и реших да ви го покажа. Вижте! И така, скъпи приятели, в тази малка кутийка се намира нещо много готино, а именно смарт пръстена на фирмата Xmart. В горния